правим от двата вида мъфини, ванилови и шоколадови. Приготвил съм двете купи с по 520 грама нахутено брашно. Не нахутено, Лемец. Лъжичка пак по овер, с връхче и в двете. Също толкова ванилинка. Този, който ще ви е шоколадовата. Четири лъжички какао. Четири. С това време може да се приготви миксера. Си нарязали едни банани. 3-4 банана. И един банан с цял по-голям с 300 грама вода. Да го блендна ли? Не. Миксер. Разбъркваме всичкото сладко. $450 за ванилови. Днес. Шоколадовия, както знаете, вдигнахме 5 меда малко и става 500. По-просто. Милилитра мазнина от всяко. Почти цялото го изсипвате. Имате на предвид, че брашното отдолу трябва да се отбира. Може да вземете една лъжичка чиста. Много? Колко вземеш? За да видиш гъстотата. Нито да е гъсто, нито да е много рядко.
Ако времето е много топло, го преценете, защото от времето глутена дърпа по-бързо. И ако има работа, нали, т.е. колкото повече време минава, дърпа, нали, по-бързо. Но мисля, че това е достатъчно. Може да пробвате с лъжичката да видите колко е гъсто. Нещо като за блатовите. Нещо такова. Слагате си формичките, ако имате време, си ги сложете по-рано, за да не губите време да ги стяга. Така. Лесен начин да се мери. Топвате лъжичката и я натискате. Това е. Ето това е. Слагате внимателно в центъра и мафина ви е готов. Спазили пропорцията на всичко, ще ви излезат поне 15 минути с тази гъстота. Виждате го как към края вече започва да стяга, защото времето вече е доста топло. Доста, да. И дърпа. Така че, ако прецените, може и да е малко по-тежко, но не прекалявайте, защото тогава се изтича по-трудно. Поради простата причина, че банана също е влажен. Да. Обикновено има накрая някой, който е такъв мини мъфин, който обикновено е персоналния мъфин. Така. Така нататък. Във всеки мъфин слагате първо по 2 бананчета. Отгоре в центъра. Не да ги натискате надолу, само ги оставяте на повърхността.
След това взимате по още двечки на всяко. Така и така. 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 Вече не използваш пръчка. Използвам. Използваш? Тя е уредът за натикване. Пръчката е важна. Да подчертаем. Не. Тук пак не са. Не си още Роси. Ако си намерите друг начин да ги настиквате 12, нали, няма грижа. Или не може да ги настиквате. Скалпел. Да. Сега ги натикваме. Целта е тия да дойдат леко под тия, в същото време да запълнят пространството отдолу. За да може да имаме бананче навсякъде. Директно на дъното ли искаш тези страничници? Да, леко на дъното и отдолу, но не да са напълно под тия. Да се останат така. Така не е нужно тези да бъдат напълно закрити. Все пак да не наплеска на текстчето. Да придоби някаква формичка. Станат малко по-твърди. Да, те твърди. Така. Добре. Там нататък процедурата е ясна. По един отгоре. Да. Искаш още банан? Може да ми приготвите половинка за всеки случай. Изпрескате ли си? Не, няма нужда. Така. Вече тези са готови. Останалите резнички бананчета е много важно, показвам. Не те оцелих. Моля? Не оцелих. Така, оставяме ги на страна. Не, оставяме ги на страна. Пренареждате табличките. Така. Трички? Трички, да. Не тук най-горе. Да.
Ако ги правите ванилови и шоколадови заедно, ако ви остане нещо от сместа банана, може да си Я ползвам. при банановите, т.е. при шоколадовите. Ако не, просто си добавяте вода. Това е малко, имам 100-200 мл. За шоколадовите може да видите колко е. Да. Може да е малко по-гъстичко, но като цяло гледам да са... Нали, като пак казвам, че банановите носят, нали, по някой път, защото има малко повече работа в тях. Моля? Същото ми изглежда. Да. Общо взето аз ги правя нали, също, но може да е малко. Така, сипвам банановете, 170 градуса, пускате малко да върти да се загрее фурната. Нататък е също. Ако ги слагате по този начин, мъфинчета ще бъдат всички равни. Може ли да пробвам? Да. Ето, пробвайте. Тя е малко да пробваш, нали? Така, окей. Нали, много е. Сега. Приближи лъжицата по-близко, там където слагаш. Починай с Значи- загребването много гребна. Виж се, гребаш така. Го сплесква. Да. Тук нататък ти е Да, то си е. наравно. И носиш купичката с теб, за да не капеш много. Сплесквам го. Ето. Ти използваш ли пружинката? Да, естествено. Добре. Стискаш пружинката. Ето на тебе. Загребваш го сплескваш. Здравейте. Добър ден. Така, погледни ги сега, Така. понеже... Да. Сипи го това. Така. И ако ги погледнеш, ще видиш, примерно, това е малко по-малко, примерно можеш да му добавиш мъничко пъста в тия, които смяташ. Това ми се струва, че ще има за цял мъфин или да Добре, ако мислиш, нали, че има за цял мъфин
Да, слагай. Да, и ето. Имаме шоколад за 15 долара. Okay, how much? 5. Мъничко само. А, така. Добре, готови сме. Чакаме ли да заберем? Трябва да го Сега се загрява. Добре. Варяме 20 минути на 170 градуса и не се отваря преди да се свърши. Благодарим.